Трима пациенти днес бяха оперирани в клиниката по кожни и венерически болести при УМБАЛ професор доктор Стоян Киркович от немски специалисти и старозагорски дерматолози от акне инверза по специален метод. Иновационният метод се прилага за втори път у нас и се състои в радикалната ексцизия с спонтанно вторично зарастване на лезиите. Това е най-успешният за лечение на това тежко заболяване метод, коментира завеждащият клиниката в УМБАЛ професор Христакиева. Едно много неприятно за младите хора заболяване, което ангажира интимните области в аксили, в слабини. Съзнава много една неприятна ситуация с абсеси, с изтичане на гной, с обездвижване до тотално влошаване на качеството на живот, до пълно обездвижване към приковаване и към легло, даже с белези, които ги затрудняват и правят живота им кошмарен. Ние стартирахме вече от 4 години, работим с екипа на професор Кол, аз там специализирам също тази дерматохирургия в тази област и се надявам и тук вече рутинно да започнем в нашата болница тези операции да ги правим, защото до сега пациентите, основно по-тежките случаи, ги водихме в Германия, там заедно с професор Кол оперирахме и ги връщахме след това, веднага след това, за довършване на лечението тук и подготовка. От заболяването страдат около 1% от населението, а до момента клиниката в Старозагорската болница има около 70 пациенти от цялата страна. Счита се, че заболяването е свързано с затлъстяването, хормонални аномалии, диабет и други, допълни професор Христакиева. С тежките форми на акне, това, което е пубертетното, обикновено така започват в ранна възраст. Фактори се считат, които също играят някаква роля важна, е пушенето, казах, затлъстяването, диабета, други хормонални при младите жени, има пременструални такива цикли, но в момента работи екип, казахме, ние сме част от тази международна мрежа, която изключително много интензивно работи върху проблемите на заболяването. Утре ще се проведе 6-та научно-практична конференция по дерматология и венерология. В нея ще вземат участие 150 дерматолога, както и студенти от Медицинския факултет на Тракийския университет.